седнеш и да ни гледаш, това е някаква игра. Хора, които са предложили на времето преди 10 години е имало тази игра, как може да спреми жената. Това не съм аз, това исках да обясня. Не съм давала никакви мечти, за да те превърне в мене или в някаква жена, която да стане да обърне внимание на мъжа си, но се спрели хубав човек, който наистина в момента, което показват хората, че трябва да са гърби, за да правим удобства. Това е от много време, това все пак е закон да ни крадеме, да ни убиваме, за да може да работиме с труд да изкарваме, но тези хора са спрели жената, за да може да вземат неща, като да се превърне в нея. Както да е, то доста време е минало. Доста време вие сте възможни хора, защото понеже ние сме бедни хора, искам нещо да говоря единствено към от моето име. Естествено, че когато сме неграмотни, когато сме невъзможни, нямаме неща, как сме писали. Това не можах да го разбера. И как така сме писали неща да ни са помогне. И то на големи хора. Значи, хората, които аз работех, от моето име пишеха. Телефон вземах. Звънях на моя номер беше изключен. Нямаше обхват, нямаше мрежа, изключен. Как така аз дигам от друг телефон на моя номер, се обаждат хора и се правяха, че картата е тяхна. Значи, или бялата техника т.е. хората, които продават телефони, телевизори, те са виновни, или хората отгоре са показали как може да свалиш някого или да заплашиш. Другото не мога да го виждам. Но ако си познавали този човек, трябва да подкрепите, а не да заплашите или по някакъв начин да се укривате, да подадете щафета или твоето искане, твоето казане, той да каже вместо тебе. Значи, не можех да разбера тази игра за какво е. Едното знам, че трябва да спре жена си, защото понеже децата порасвали. В моето семейство нямаше такова нещо, защото единство имало. Или отсреща да съм ми видяла, че съм плакал, то че съм загубил някого. То не означава, че рева за нещо, което имам секретно, да ти го кажа. Или ако си откраднал моя дневник, си четял, за да знаеш много неща, за да питаш. То са влезе в страницата и питат. Значи, питания правили, неща правили, то е било за отклоняване за работа, за по-близко, нали, запознанство на хората, които са познавали мене, се давали неща, че няма да имате грешка, няма да имате неща, стабилен човек. Но тези хора са писали и са влизали в страна, не да ме спрете мене. Нито пък аз съм искала да спра от хубавия живот. Но това, че някои хора са ме уважавали и са ме обичали, не можеш мен по някакъв начин да отпъснеш назад, па те да обичат от моето име. Едва исках да допреде, това беше някакъв сигнал, защото гледайки нещата, хората, които ме признават, семейство бяхме, не знам какво са писали и мислех, че има някаква игра, допредила съм и защо съм питала на хора големи, макар че не са големи, са били буклуци, за да се мисля, че са големи хора. Уви, нищо не ви разбрахме. Защо са пресушили телефоните? Значи, партии ли са били? Не нещо, не знам за какво, но то набива, че давам да е написал на последно, давам ти 200 лева. Хората, които са неграмотни, дайте хубава ипотека, защото мислейки за работа, той е писал, тая не имам. Значи, това не отговаря за работа, господине, а отговаря за нещо друго. Имал терен, предлагал 200 лева и се представил като работодател. Защото аз съм работил с много хубави хора, интелигентни, възпитани хора, никога не говорят вулгарно и се обясняват дори да си неграмотни по-простичко, за да може да разбере за работа. А този човек е вулгарен. И представете си, че е бил до мене. Аз се е представил за друг човек. Аз,
Като един незнаещ човек съм поискал дори помощ. Как бихте се го обяснили? Защото много е лошо, когато си чист добър човек, да ти изкарат нещо, което не си. И всеки път ще потесираш. Така че не би се сърдайте, когато не си направил нещо, оставиш една стъпка, за да кажеш здравей. Но когато изтрива стъпката, така се прави като тях. Просто забравяме. Аз не търся, не желая да ме търсите. Мене. И не желая, правейки неща, за да покажете, че сте помагали. Не сте помагали. Помощта, откакто съм се родил от моята майка, помощта го правят хората без питания. Па не се човека да каже, спри ги, нямате право. И ние сме хора. И ние имаме право за всичко. Но можем да ме приемем като учители, да ни покажете, ако сме на крива пътека, прав път. Защото, понеже аз го показах, защото моите шефове много стабилни бяха. Защото някой се ядосва, че представям, моите шефове хубави хора бяха. Никога не ме нараняваха и никога не ми представяха неща, че съм долна или те са по-големи хора. Никой с път. Това исках да обясня, че хората, които съм наранила аз без вина, нека бъда извинена. Трудно ще бъда извинена, защото понеже аз се бях запозната, но човека е играл, защото когато съм била на последно на работа, нямах луксозен телефон и преди това съм обяснявала, че някой играе, а то се показва, че човекът е играл и ако ме търсили на работа, той е представил неща като за любовна драма. Няма такова нещо. Челото ми е всеки път чисто, но нямам нищо напротив. Това се учи. Ако вие сте мечтали нещо, нека си мечтаете. Аз не разварям мечтата. Но не въвиждам до мене. Защото аз, когато искам нещо, не мога го изпълна. Такъв е животът. Както искаш, така го наби. Обичам да работя, обичам България, това не може да го изтриш от мене и да ми покажеш неща, като искам това да направят. Аз съм човекът. Има се хора. Така че ние сме неграмотни, както е казал другарен президентът. Имаме компютъри, имаме неща, може да се учим, няма годините, няма значение на колко години сме. Всеки ден може да се учиме. Това не е лошо. Все пак е президентска дума. Всеки божи ден може да се учиме. Не си човекът. Той пораснал, а не е пораснал да ни бещите. Защото той не можал да спечеля. Какво не можал да спечеля? Не можах да го разбере. Много хора ти са предали неща страници, за да спечелиш, но не си спечел, това няма проблем. Просто не искам да пишете от моето име и да отговаряте от моето име. Това исках да обясня, защото на времето го направили. Лек ден ви желаем.